И ден не минава без катастрофа, а родните инфлуенсъри ни инфлуенсват как да караме и записваме глупави клипчета на телефоните си. Всяка социална мрежа е залята от знайни и незнайни, пръскащи мъдрост, съвети и какво ли още не, хванали кормилото и говорещи срещу телефона. Даниел Бачорски, Стела, Виктор Ергена, Рада Пола, Галя Симеонова. Можете ли да посочите някой, който не сте виждали да шофира по сторите? А други се хвалят с рекордно високи глоби за нарушения. И като ме спряха, като чукнах над 8000 глоби. Каквито и мерки да се взимат, примера, който се дава, е опорочен. А имайки в предвид, че всеки втори се изявява като инфлуенсър, представете си каква част от шофиращите не следят пътната обстановка и като добавим пияни, дрогирани и избиващи комплекси, война не ни трябва. Скоро спомени за България ще излизат само в Инстаграм.